хора, аз съм Пълст от Cyber Gaming, това е първият епизод от Need for Speed Most Wanted My Cars. И днес ще разглеждаме едно Porsche Carrera GT, което е доста... Мисля, няма много части по него. А обаче пак се получи добре и реших да ви го покажа. Така че да започвам. Бива го, няма много тунинговано, обаче то това е от тия коли, които просто много тунинг не им отива. И да, надявам се да ви харесва, който искам да си го направи и да влизаме в състезанията. И ето ни на път към първото състезание. Избрах един спринт, той е от... един от първите спринтове, така че няма да е толкова дълъг. Много див звук обаче има. Но срещу нас имаше Cadillac, McLaren и Subaru. Можете карирам четите на първо място вече. Това между другото е един от спринтовете към 14-я, така че като казах един от по-ранните спринтове в играта. О, то дрифт ми хареса. Това беше добро. Няма съм лук. Няма съм. Така, между другото, има някои коли, които са такива като тая, смисъл такъв, не съм направил много тунинг по тях, обаче все пак са яки. Тук и знаете, че ви покажа всяка една кола. Долу, както знаете, мога да оставите мнение с... за коментар с мнението ви, да, всеки път се бъркам. Мога да оставите коментар с мнението ви, дали колата ви харесва. Трябваше да избера някоя писта с по-добри прави, но да я спъна малко толкова. Опа, това ще ще да е яко, ама се ударя. Другите са доста изостанали, така че това състезание ще е лесна победа. Малко нитро за финала. И това беше края на първото състезание. Ще се видим във второ. О, бах, тяката снимка обаче се получи. Да, ще се видим във второ. Ето ние на път към второто състезание, което е един speed trap, доста дълъг. Ето срещу нас има Audi TT, Golf и още нещо. Пак не можах да го... Няма нещо. Не разпознах смисъл колата. Така да видим как ще справим на спид трапа. Между другото, както знаете, след всеки епизод 3 колата, с която съм го снимал, за да може просто да има място, нали, за другите коли в бъдеще. 337 км за първа снимка. Малко трудно ще набивало, те даже нямат 300. Мале, това лети, бъдете. Между другото, лепенка на прозорците, която виждате, Blistain, това е единствената лепенка върху колата. И не знам, просто в смисъл, изкеф има как стои лепенката просто на задния прозорец. На предния виждате, че няма. Нато виждате, че няма. Обаче на задния просто ми хареса как стои, защото самата кола е някаква по-ниска, така те лепенката не се вижда ми много. Не е някакъв важен детайл, така ето просто... Така съм го направил. Ако някой иска да се направи, нали, същата кола, трябва да сложите и лепенката. Между другото, до сега не знам дали някой ги е правил тия коли.
но да, ако има някой, който е направил всъщност кола от моята поредица, нали да напише просто, направи хеде коя си кола, ако някоя ви е харесала, нали, повечко. И така, може да оставите коментар. Нямаме по прекия път, не. Съм прецепен на подобно. Не мисля го за дълго това състезание, то се сбърза кола колко да е дълго. Пак 330, добре, добре. Добре се движи кариерата. Харесва ми. И управлението и всичкото. По принцип е добра кола. Изглежда, че първото място пак ще е за нас, водя ги другите с 400 и нещо. Обаче те за мен не са минали тази последната снимка, която минахме, така че не се радвам много, защото има стени като тая, които ще се ударя в тях. Виждам, че тази поредичка между другото не е фраща толкова много гледане, обаче ще си продължа, нали, поне колите да се свърши, защото знаете, че аз не обичаме така просто да спираме на поредица. Ще снимам там, пък какво стане. Km динахме. Тук амата много гадно беше сложена снимката. Ама ние сме пред финала, така че. Па и аз ги водя с 600, с 500 нещо. Трудно ще ме минат. И ето го и финал. И така, това ще бъде от този епизод и от тази кола, евентуално. Надявам се да ви е харесал, както знаете, долу мога да оставите мнение за колата и за поредицата. И така, значи това ще е от този клип, надявам се да ви е харесал и ще се видим в следващия. Чао, чао!